Здравейте, хора! Днеска си купих лабубо. Аз се казвам Карина и днес снимам видео и ще ви покажа как лабубо. Може тези някой да ми се памни, мисля, че ще е това. И кое ще се памни, познайте. Отваряй. Сега ще го отворя сам. Малко нещо. Мисля, че е розовото е. Ето картишката. Ето упаковката каква е. Ето и това. Следвайте, да сложите такива видеа. Чао на всички!